Здравейте, драги хора от YouTube и VicBox 7. Аз съм Милито06 и сега ще ви покажа няколко оправдания как да не излизате с гаджето, щом не ви се излиза. Добре, номер 1. Така, сега ще ви ги покажа. О, миличък, съжалявам, но трябва да помогна на мама да направи една торта за рождения ден на братовчетка й. Това беше първото. Номер 2. Забравих им да пиша домашни. Много съжалявам. Ще трябва да го отложим за друг път. Номер 3. Така ли? Забравих, че трябва да помогна на тати, за да направи едно нещо. Не си спомням. Не разбрах какво. Каза, че е изненада. Хайде. Ще се видим. Така. Изгубих им броя, така че продължавам. Добре. За жалост аз не мога да дойда навън да си играя с теб и твоите приятели. Една приятелка, най-добрата ми приятелка, идва на гости. И затова трябва да си остана вкъщи. Ти не може да дойде, защото знаеш, че тя не те харесва, пък и се виждате много рядко. Затова не може да идваш. Така. Не знам си кой номер следва. Така. Забравих. Днес прабаба ми има рожден ден. Фейл. Стойте. Така. Фейл с камерата. Така. Мишката не ми стига до тук. Така. Добре. Следващ. Но не е на последно място номер. Но не е на последно място номер е... Болна съм и не мога да дойда. Малко ме хвана новия грип. И това бяха 30 оправдания. Или не знам колко, може би повече или по-малко. Че да как да не излизате с гаджето, щом не ви се излиза. Аз бях Милито06, абонирайте се, харесвайте и така нататък. Абонирайте се и чао! Един ден.